календар, пътни вечер заема едно особено и неповторимо място. На тази прекрасна вечеря се приготвя само постни ястия. Те са 7, 9 или 11 нечетен брой. Специално място на тази трапеза заемат постните ястия. Чушки пълнени с боб, сърми с орехи и ориз, баници, тиквеник и орешняк и по-специално място заемат обредните хлябове. На средата на трапеза се поставя колачът и свещичката, която гори цялата вечер. На трапеза се поставят още ябълки, круши, ори и всичко това, което е родила майката земя. На тази трапеза най-възрастният член на семейството, това може да е бабата, може да е най-възрастният мъж в семейството, той първо прикажда цялата вечеря, след това прикажда всички помещения в къщата, след това двора и двора, където са животните. След като всички са насядали на трапезата, много интересно е това, че никой не бива да става, защото трябва да носят кокошките и да не стават от полозите, за да измъркят пиленца. Но ако все пак се наложи някой да стане, става най-възрастният член на семейството и то върви приведен, за да могат житните класове да се преливат от плод. Интересно място заемат и хлябовете на трапезата, освен на колача, който се поставя на средата на синията. Интересно е това, че се прави битка, която е с късметче. И най-възрастният член на семейството, след като е прочел молитвата, всички са се обърнали на изток, той разчупва тази пита и в когото се падне късметчето, той ще бъде късметлия през цялата идваща година. Месец също така хляб в къщата. Този хляб е интересен, защото на него се нареждат като топченца членовете на семейството. Някога във всеки двор е имало много овци, кози, и прави се хляб, който символизира кошарата. Вътре с овцете, кучетата. Също така се прави един интересен хляб лозето. Лозите, мотиката и членовете на семейството, които опаят. На тази вечеря интересно е и друго, че може да се гадае. Тоест, взема се лук аслама, вземат се и разделят се люспите, 12 люспи за всеки месец. Поставя се солчица на всяка люспичка и се гадае какви ще бъдат месеците през новата година. Този люспич, който пусне най-много сол, този месец ще бъде дъждовен. Останалите, които пуснат много малко сол, казва се, че ще бъде сух този месец. Хората в миналото вярвали, че на тази трапеза идват и мъртвите. В семейството имало и мъртви членове, за тях се оставя празно място, оставя се даже и храна и хората вярвали, че на тази трапеза духом присъстват и умрелите членове на семейството. Когато остане част от питата, тя се поставя горе високо на полицата, за да може житните гласове да израстат високо, дори по-високо от човешки кой. В тази прекрасна бъдня вечер е останала традиция от много години. И сега няма огнище, което да ни събира, но хората от цял свят, от целия православен християнски свят пътуват с самолети, с коли, с влакове, за да могат да се доберат до родните домове. В тази прекрасна вечер това е едно интересно събиране, това ни сплотява и ни прави едно общо, едно семейство. От друга страна, в тази нощ се ражда и младенецът, ражда се Исус Христос. Това рождение, тази Коледа всъщност е едно обещание, че ще има още една нова, успешна, плодотворна и мирна година.